всички. Го щила. Сега сме на село Косим. 260 единицата с ножа. Имаме там копай. Това е нов клип за канала. Малко ще е късно да ви покажа щилката, новата придобивка. Шлем на щил. Dynamic Ergo. Човек, това е брутално нещо. Значи, той, освен че хубаво ти такова слуха, очите ти пази. Кордата, с която кося е 9,7 и 3,65. Имаме една стара от стария тример. Очилата нищо общо с тях. Брутално. Сега покажам как е окосило. За зайците тук събираме трилни. Не съм си идвал от бая време по университетите на ТНТ. Его къде честно да е изникнал картофите. Ще има клип, чайче много мокро. С трактори, мрактори, трилно и трето, пето. Сега набързо да ви покажа, защото отдавна не съм качвал и тук как е събирал на редове. Добре се е получило. Аз съм малко почехли, за да мога да отпочина, че с един гъщеризон с едно яки кося. Значи, също и гараж 46, кружки си взех за колата. Брутална светлина, няма такава светлина. Препоръчвам, ще има и клип в TikTok-а, началника. Ще му откриете, знаете ма. Его, къде прави, сега тук където съм косил. Тази трева беше минимум, толкова са и те някъде. Чудо и приказ, да ви обаждам направо. Щила ще му фръкне буталото. Обаче, гледайте, много дебела тревата. Това смята и беше към 80 см метър тревата поне. Колкото е там. Колкото е там висока и толкова са и тъй някъде беше. И в общи линии добре коси. Нищо лошо. 260 единица лека, мощна. За малко стопанство перфектно. Не измаря. Като имаш тренинг, всичко и 6. За кружките обратно на темата взех си H4. От тяхната серия. Така бяла светлина прави. Представете се, но те с новите дачи Peugeot 3008, говорим с рефлекторни фарове, дето имате дето няма кружка вътре, от самия фар свети. И много бяло прави, просто е уникално. Ще има ревю до вечера на тях клип. Наистина препоръчвам ги, с две ръце дигам за тях. Аз не съм очаквал такова качество. Просто аз мислех, че пак някаква умряла светлина, нищо общо. Ето и сега ще ви покажа трактора. Другите работи. Го щила работите. Тълни. Там е трактора. Абонирайте се за канала, харесвайте, споделяйте клиповете, ще има още. За напред ми го сама радието кося. Его якито и его е машинката. Аз нямам предпазителя, остана вкъщи за ножа, ама и без него става. Голяма машинка. Всичките му работи, очила, шлема, другата щилка, просто ево. Айде, до вечера нов клип ще има в TikTok-а.